Щастливи сме, че след 3 месеца отново сме тук и ви казваме здравейте, пътешественици. За тези от вас, които не ни познават, ние сме Румяна и Александър. Обичаме да пътуваме и да споделяме нашите преживявания с вас под формата на видеа и блогове. Напоследък все по-често получаваме един и същи въпрос от вас и то е: къде изчезнахте? За съжаление, нашата дейност беше прекъсната в последните 3 месеца поради различни причини, които сега ще ви изброим. Ние не бяхме активни нито в социалните мрежи, нито в видеообработката. 3 са причините за това. Първата, както може би се досеждате, беше COVID-19. За съжаление това не ни подмина, а не застигна и ние бяхме един месец горе-долу неразположени и за наше огромно щастие вече се възстановихме напълно. Както се казва, всяко нещо води до друго нещо. Поради тази причина работата, която не можехме да извършваме през изминалия месец от нашето боледуване от COVID, се натрупа и трябваше да я наваксаме след като оздравяхме. Следващите дни и месеци ние наваксвахме нашата работа. Затова отново нямахме време за нашето хоби. И след 2 месеца се върнахме отново в играта. Започнахме с това да превеждаме видеята на английски език, като слагаме субтитри, да ги оптимизираме спрямо алгоритъма на YouTube, което беше наша грешка преди това. За съжаление не успяхме да преведем всички 100 и няколко видеа, но преведахме повечето от тях, като започнахме от Азия, понеже това е нашия любим континент и се надяваме с времето да оптимизираме и преведем всички. Радваме се, че най-накрая се завръщаме с нови сили и продължаваме да ви разказваме за прекрасните държави, които сме посетили. А те не са никак малко. Сега Алекс ще каже по какъв ред да очаквате видеята. Преди всичко трябва да ви кажем, че целият ни roadmap, и така да се каже, целият ни план е достъпен в нашата Instagram страница. Може да ни последвате, като видите, ето тук отдолу ще се появи нашия Instagram и там сме сложили целият план. Но за да ви кажем, има около 10 държави, които трябва да излизат. Като започваме с нашата любима държава Исландия, след това Белгия, след това втората част от САЩ, Испания, Франция, Литва, Латвия, Естония, Финландия, Швеция и накрая ще завършим с България. От сега нататък във видеята ще добавяме повече информация, която няма да снимаме на момента. Причината за това е, че когато сме на място и снимаме видеята, много често под въздействието на различни емоции, ние не съобразяваме да кажем всичко, което преди това сме си наумили. Друга причина е, че много често времето ни притиска и не успяваме да разкажем отново това, което искаме. Затова решихме да вмъкваме в видеята, които правим от тук нататък, допълнителна информация, която сме пропуснали поради едната или другата причина да ви кажем. Също така ще сме много благодарни, ако вие ни дадете обратна връзка, като коментирате дали новата структура ви харесва, дали по този начин научавате повече неща. Нашата цел е наистина да ви предоставям възможно най-много информация, за да може като ходите на някоя държава, да видите видеята, да си кажете, така ще го планирам, ето това са нещата, които искаме да видим, какъв е транспорта, колко струва, къде да отидем, всичко това да е сбитичко и хората да разбират неща директно от видеята. И също така, както Руми каза, да получавате повече информация за самите обекти, какво значат, откъде идват, колко са големи държавите, цялата култура и всичко това да бъде структурирано. Ще сме, отново казвам, отново се повтарям, ще сме много благодарни, ако ни дадете обратна връзка, защото само по този начин ние разбираме, че сме свършили работата добре. Също така, при няколко дни ви попитахме в Instagram да ни пишете въпроси. Повечето от въпросите вече ги отговорихме, понеже бяха еднотипни. Ние ги структурирахме в това къде сме били през това време и какво следва от тук нататък. Искрено се извиняваме за тези от вас, които няма да прочетем въпросите директно, понеже те са структурирани в тези няколко точки, които ние вече споменахме. Посетена държава с най-красива природа за мен е Исландия, която следва следващата седмица и сме супер развълнувани, че ще ви споделим това. Подкрепям. Любима държава отново Исландия. Подкрепям. Къде е най-ефтината държава, която сте ходили? Може би най-ефтината държава, в която сме били. Аз бих казал Филипините. Не вярвам
по-ефтина държава да сме били. Може би Индонезия. Да, Индонезия също беше доста ефтино. Били ли сте в Австралия? Не сме били. Това е един от континентите, които не сме посещавали, но имаме за цел да посетим, след като пандемията си отмине. Това бяха въпросите. Ако имате и вие въпроси или мнения, ще се радваме изключително много, ако не оставите коментари, за да имаме обратна връзка с вас. Последвайте ни, пишете ни, харесайте клипчето и до скоро! Чао!